Във всяка човешка история се крие толкова много красота, емоция и вдъхновение, за които понякога дори не подозираме. Привидно обикновени, но в същността си вълнуващи, разтърсващи и изпълнени с безброй събития, които оставят своя неповторим отпечатък в картата и хода на времето. Сякаш различни една от друга, ала някак идентични, разказващи за силата на любовта и нейните проявления, за житейските уроци, за предизвикателствата, които се налага да преодоляваме и най-вече за човешките копнежи да намерим своето място в този многолик и необятен свят. И някъде там, мили хора, по пътя към бленуваното щастие, историите се преплитат като с невидими нишки и преливат в нова приказка, в която всички ние сме герои. Когато попитах Силвето и Наско за тяхната история, те ми отговориха, че няма нищо специално и необикновено в нея. Случайна среща в сливенско заведение, която постави началото на едно приключение, което допреди няколко години не осъзнаваха, че ще промени изцяло курса на живота им. Но знаете ли, колкото повече ги наблюдавах през последната година, толкова повече осъзнавах колко хармонични, искрени и истински са техните взаимоотношения. Усещах топлина и уют, които само истинската любов може да нарисува в душите на двама. Виждах как греят очите им, когато са заедно, и знаех, че те са двете половини на едно съвършено цяло.